Моля? Пак. Дай пак. Ей, ей, кай пох, че не важа, кай, че не важа. Ей, ей, само с 5 путки, само да им покажа. Ей, ей, жените ви пръмчат, лесно ще го докажа. Ей, ей, пред моите тук чакам да ми свалят багажа. Чуват какво правим, брат, преди да видят мисли, че си правим тъшак. Черен, джам, гам, жестак, със защата пълен той Луи Висак. Кажи, какво трябва, брат, или говори мили, ще направим контакт. Скъпи клапалета, гледам, нямам контакт. Топа на индустрията и това е факт. Това е факт, това е акт. Много груп, по-как, вдигай труп, ръцете тигай. Кой не без мене кита да не види, Мъчат всичките шуми. Има ли интриги? Само как и вие ще се превземат и на тътия миди. Направо кълниги. Искрено ли лично за мен безразлично, дали някой тя без речите ще се обиде. До мен и жена ти поиди. Има ли стриди? На София там малко да види. Предмет тест и ти я връщам по спиди. Консалес, мишките да палят, това моето го нема и в дебелите книги. Ей, ей, и кай пох, че не важа, кай, че не важа. Ей, ей, само с 5 путки, само да им покажа. Ей, ей, жените ви пръмчат, лесно ще го докажа. Ей, ей, пред моите тук чакам да ми свалят багажа. Какво правим, брат, преди да видят мисли, че си правим тъшак. Черен, джам, гам, жестак, със нещата пълен той Луи Висак. Кажи, какво трябва, брат, или говори мили, ще направим контакт. Скъпи клапалета, гледам, нямам контакт. Топа на индустрията и това е факт. Опа, та стара комбина, ще ги заринеме от наркотици, не лавина. Всеки път, всеки го правим Хирошима. Чува псевдонима, става уязвима. Подпълна с газета, но псевдо има. Тук чибам жена ти, майката ще ни снима. Беше пияна, ние бахме я трима. Поминал е през мене, значи диплома има. Дай мачка, два чифта цици. Движим на кордон като политици. Пеят за живота ми бели птици. Рок-н-рол певици, кеши наркотици. Знам, че не важат и от нас се паза. Вие младите газета, всеки кирише на ласа. Знам, че ни мразят, ама пак се паза, защото кеша и пътките при нас ще падат. И ще парят, какво ще правят, бе? Пашата видео ли сигурно какво се прави на парите? То момчето по сцената падат, те няма да падат. Евио, майката, виж са, важно е на тебе да ми е добре, а на мене бал съм ти майката, брат не. Чуваш гласа ми, не мога повярваш какъв е то нашия стил безпредполно. МБТ Марсо, Джони Уокър, Мери Джейн, Чичо Коко и купона бетоне. Ако питаш какъв е колана, аз си Луи Витон, защото Бредлинг в тоне. Аз звука от турбини и цилиндри, 100 от генерацията в пълен синхрон е. В пълен синхрон е, да. Карам и свивам, дай лищата. Бати балконата, бати ще трей, покане кой те чета. Музиката на тия рапете звучи като плач на аутистчета. Парите фетиш са, да. Крокодилска каишката, да. В пълен синхрон е, да. Карам и свивам, дай лищата. Бати балконата, бати ще трей, покане кой те чета. Музиката на тия рапете звучи като плач на аутистчета. Парите фетиш са, да. Крокодилска каишката.